първо трябва да знаеш какво искаш от живота, номер едно. И себе си да приоритизираш, да имаш приоритет, нали? Ти да си приоритета. Естествено, че ние като човешки създания винаги, примерно, ще изпадаме, примерно, в един такъв период, където искаме някой до себе си. Просто самотно ние. Което няма нищо лошо. Да, но примерно в друг период пък не искаме обвързване, но нищо, само casual, ако мога така да се израза, нали, да бъде. И това е едно тласкане от ляво-дясно, докато в един момент в този период си минават и години. И малко повече ще олегнеш и ще така си по-ориентиран. Какво ти трябва. Искаш до края на годините си да си парти animal и да обикаляш и просто да имаш такива мимолетни връзки, или искаш човек до себе си, който да изкарва плюсовете от тебе и ти от него, и деца вика да и двамата да сте си самодостатъчни, всеки се занимава с това, но той е човекът от теб, първият ти приятел, партньор, и да умеете да се забавлявате и да споделяте моменти заедно.